Седи малко е там, нататък на обратно си едно. Ме, лъзгам се. Елай тук ще дръпнеш малко и стане. Се дърпа, бе! Елай, че съм се забил тук. Елай, че съм се забил тук. Сега, ей там, ей те. Ей там трябва да излезе. Окей? Чай се умори. Се умориш ти. Те заедница трябва ти отпачай там. Това е коланче, бе, май съм го. Не си са да гледам, роли. Ти опира, бе. Ай, тикай, тикай. Няма, бе, аз имам бавни. Ма и ги пускам. Пи много лаби, ако стана. Няма да преди. Този колан. О, той съм го скъсал. Скъсал съм го, скъсал съм го. Правилно почистай ли? А? Правилно почистай. Да направим.